still checking in the place, still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. И просто тази хора са пророки и са тука оправихме нещата тука с това. Оправихме нещата с... Девай, кажете го. С БГ. С Ultra Magic Survival. Поставай. Така, оправихме нещата с Ultra Magic Survival, само Texture Pack го няма. И скина ми го нямаше и като чупех дърво също... Не ставаше нищо и продължавам с поредицата, тук само съм добавил честа, това е стаята, новата стая. Както казах, има нова стая и вие не сте я видели, но трябваше да видите, ако не беше забил. Така. Какво друго съм направил, освен това тук, значи тук, както може да не съм показал, тук имахме ферма и тази стана много голяма, има доста натам, е така, ще обградиме всичко. И да. Така, тук сме сложили тези стълби. Е, тези стълби сме ги сложили тук. За да вместо да джъмпваме така. А, така. Сега ще пробваме да щупиме това. За кого щупих, то ми пътна две дърво. Тук до мен е мачето, тук до мен е главчо мачката, главчо. Главчо маци. Измислете какво да правим, бегай главчо. Как го оставих? Измислете какво да правим, напишете в коментарите какви постройки да правим или ако искате да спре... Не, няма да спираме. И напишете какво да правим, какво да построим на поредицата. О, бе кожа. Та да, измислете какво да направим. Защото аз не знам какво да правим. Не знам... Измислете какво да направим. Това построя какво да построим нещо, защото... Нищо не се сещам. Освен втора къща. Ама за какво ни е втора къща? Не знам, хора. И мислете. И напишете в коментарите. Сега ще видим какво мога да измислим тук да направим. Дай ги долу да го духа. Пак казвам. А да хора си направим ферма за дървета. Е така. Така с таки нещо. Така. Са хора. Сега ще забързаме клипа на бързка данс.
хора, тук сме. Извинявайте, хора, това ще бъде от мен. Това ще бъде от мен. Не се чели, това клип ми следващия път. Аз ако бъде харесало.